деца и родители. Приключи първия кръг от веригата Миникъп. Много се радвам, че дойдохте всички, които обещахте. Няма да изпадам в много подробности, само наистина трябва да благодарим на домакините, правец и за игрището, и за гостоприемството, и за всичко. Нали така? Да. Няма представите от тях, но да те имат камери, ще наснимат и после си гледат как пляскаме за тях. Така. Децата ги няма. Кои деца? Отидоха деца с самолет. Май в бяхно някъде. Еми някой да ги извика, аз им казвам 2 минути. Къде? Чакай, аз ще ги извикам. Къде са? Не може да продължим нагризането, докато не дойдат децата. Цанко? Чакаме. А трябва да благодарим на Господа за времето днес. Да. Много оплашен, какво ще се случи. В София вали проливен дъжд в момента. Верно? Да. Аз наистина съм Нека им. просто да мини кръга. Да. Молил съм се. Така съм бил. Аха, питай мен. Добре, го. Даже може още 18 дупки да направим, ако искам. 36 дъвки. Те деца, дете да сладолет, виждам, че едното от тях е моето. Няма да я сладолет повече. Те скоро ще идват. Ето ще идват. Откъде дойдоха? Това е отбора на сладоледените чудовища. Сладоледени чудовища. Оставете сладоледите сега на една маса. Измъжете си устите. Внимайте на съспънете с развързаните връзки. Добре. Преминаваме към награждаването първо на най-малките. Ще има 3 награди нет класиране и само една гроз. Като на финала ще се взимат само гроз резултати. Имайте го предвид. Така. На трето място в възрастовата категория 6-8 години е Тервел Чекаров. Без да се тренира, пак се класира. Обърни се с снимка. Точно. Супер. Един омаловажава и победа. Така. На второ място в същата група е Йордан Янакиев. Това не е най-малкият участник в турнира. Браво. Цанко. И на първо място Ян Карамфилов. Там е мястото. И съответно гроз класирането Ян Карамфилов. Никой де? Защо имаш първи и първи? Така. Обикновено става така. В най-оспорваната възрастова група, 9-11 годишните, на трето място с 39 точки е Виктор Йоцев. Браво! Може да сложи вече. Може пак да сложи. Да. Така, на второ място с 42 точки е Денис Стайков. Браво. И на първо място с 47 точки Цанко Дамашин. Браво, Тани! Браво, царе! И гроз класирането съответно Цанко. Още един златен Цанко. Айде, честити. Събирайте ми да 12-14 годишна възраст. Имаме само 2 представителки. На второ място Никол Аврамова. По-близко. Няма конкуренция.
честит. Браво. И на първо място с 42 точки Магдалена Борисова. Браво, Маги! Я! Браво, Маги! Първо място. И грос класирането няма да го бавим. Добърни се. Маги, Маги. Подари го на тази страна. Обявявам турнира за закрит. Искате по позиции, по номера. Отличия. Кой липсва? Трябва да сте 9. 3, някой липсва. Кой липсва? Добре. Кой го няма? Коце, къде е Тервел? Коце! А, ти си тук. Имай ми дали. Така, айде сега отписка. Айде медалите хубаво горе ги дигнете. Цанко. Смело, смело. А, е така. Супер, благодаря много. И на вас.